Много жени след 40 започват да усещат, че либидото им намалява. И това не е въпрос на желание, нито на връзка, нито на характер. В повечето случаи е чиста биология. С напредването на възрастта и промените в хормоналния ни баланс, не само естрогенът намалява и тестостеронът. А тестостеронът изобщо не е само мъжки хормон. Той е изключително важен и за нас жените. Той поддържа сексуалното желание, чувството за жизненост, увереност, тонуса на тялото ни, енергията и дори мотивацията ни. Когато тестостеронът започне да спада, тялото реагира. Появява се умора, по-малко желание за интимност, по-бавен метаболизъм, по-малко сила. Всичко това е част от една и съща картинка. Момичета, важно е да знаете и да обясните и на половинките си, че ниското либидо не е липса на интерес, не е проблем и не е липса на любов. Това е сигнал от тялото ни, че хормоните се променят. Случва се при повечето от нас. И няма смисъл да страдаме в тишина или да се караме с мъжете си, защото не ни е до секс. Просто трябва да си обърнем внимание. Добрата новина е, че тестостеронът може да бъде естествено подкрепен. Първото. Това са упражненията с тежести. Дори само 5-10 минути на ден у дома има реално влияние върху тестостерона. Второ. След 40 протеинът става още по-важен. Той ни помага да изграждаме мускули, които ще са ни супер нужни, и в същото време ни държи по-дълго време сити, което ни помага да поддържаме и по-добро тегло. Трето. Не пренебрегвайте съня. Той е критичен механизъм за поддържане на хормоните ни в баланс. Опитайте се да си лягате по едно и също време и да имате поне 7 часа качествен сън. И да, трябва да намалим стрес, доколкото е възможно. Знам, че е лесно да се каже, но е трудно за изпълнение. Въпреки това, е важно да знаете, че постоянно високият кортизол влияе на абсолютно целия ни организъм и притъпява функцията на абсолютно всички хормони. Единственият хормон, който стои над кортизола, е окситоцинът. Това е нашият хормон на щастието. Редовното движение, дори само 10-15 минути разходка на ден, повишават нивата на окситоцин и естествено намаляват кортизола. В крайна сметка не е толкова сложно да си помогнем естествено. Просто трябва да променим няколко навика. И да се върнем на либидото. Когато тези навици станат част от ежедневието ни и подпомогнат тестостерона и другите хормони, ще имаме много повече добри дни. Дни, в които ще имаме желание за интимност, ще имаме повече мотивация и повече грижа за себе си. А за някои жени, ако натуралните подходи не дават желания ефект, има варианти за хормонална терапия след разговор с лекар и когато е необходимо.